И банята направиха тук преди 2008 година. Като продадах двора. Ще го затворя с това. Ето, че мивката е голяма и много е удобна. Да. Много е удобно. То сме тук после ние си отдиваме, правим го кухня. Допълнително сте се. Всичко допълнително. Тя не беше подредена. Ами да, тях възрастните хора. Възрастни хора, аз всичко съм правила, много съм събарила, стени, съм кърпяла. Правих ми. Сега всичко ще разделя там, да приказваш. Отразявам, аз не го, после ще го не скрия, го да не се вижда. Да. После слагаме друг звук и готово. Верно, като говорим сигурно. Записва се. Да. Тръбите не можах да си боя. Там се смее сега. Там вали още да води. Ще намалим това. Да, има клиенти пък. То от нас зависи, ние ги търсим. Клиенти да има пък. Аз съм пък бачарен до скоро. Те модели са тук малко.